verran, että porta. На Амфиполис. Тук е била главната част. Едва е горе от крепостта. Ние бяхме, ето като е отгоре. Чето много се е наслоило, бе. Значи за той ли става въпрос, ето като един говорите он един, бе? От тук е само за един човек да мине. Като? Да не казвам, защото снимам. Е, това е за оттичане на вода. Обаче ми так, виж колко е ниско нивото едно време било. Ма, то е вътрешното ниво. Ей, то е вътрешното ниво. А външното? То е външното. То е външното. А тук е вътрешното. На тази височина е вътрешното. Да. Дето канали за оттичане на вода. Това е нещо строено, но мизерно строено. Ето е къщичка. Е, го входа. Той е по-късен период, че е правен от ти. Да. Мъщичка. Ама са го оставили археолозите. Е, е това са казва стена. Е на тази, колкото и бе? 20, 40, 60, 65 санта блок. Височина. А пък ай този, колко е? 20, 40, 60, 80 метър. Метър е 20, метър 40, метър е 60. Малко. Какво пак са хилищи, бе? Оглини. Той? Амбразура. Виж ли как е? Цък, цък. Виж ли от тук как се разширява, за да може да се стреля по дъгъл? Ага. И нищо чудно. Даже двама човека от другата страна могат да са. Двама. Нищо. Един от ляло, друга от тях. Още надолу да има. Няма да се очуда, той има още надолу. Това да не е. Не, не е на това ниво. Това е едно хула. Ето ти, виж къде е, гледай къде е портата. Гледай, гледай колко е под земята още портата. Гледай. Значи това трябва да се откопават, е ли? Ами да. А те от отгоре ти отвори правоъгълните. Той си от самата кула, бе, от самата порта е това. Защото ти така можеш да го отбраняваш, отгоре да фърлиш разни неща долу. Да му наливаш там масла, горене. Да, канализация, обаче отходни води. Водопровод. Да не се заблатява при тях, сигурно е тук. Да се отходи по-скоро. Защото реката е назад нас. Реката е долу. Струма. Тук ли е истинския ход? Тук е някаква стена. Ти може да се оптичал от навънка, навътре. Това е поле, ето тук. Това. Ай тия споедрите, най-долните, това не са ли оригиналните, бе? Ай тия са. Оригиналните са? Оригинал. Точно как е бойницата, гледай. Цак, цак, за да можеш да въртиш така и така. Античност, истинска античност. Виж,
стълбището. Къде се качи? Че за ним да се качим пък. То е имало площадка там. На стълбището. Има верига там. Не. Знаеш какво е имало? Ела да ги. Ела погледни. Педарадска история. Ето, къде ти свършва на тебе, реално погледнато, виждаш ли ти камъни, къде ти свършва античността. Ей това е тук. Това е строено по-късно. Това е строено отзад. И виждаш ли къде ти изчезва картината. Отгоре е настроена средновековната стена върху това. Върху античността. Защото това трябва да те качи на картината на крепостта, на крепостната стена, а и т.е. фактически това е картината на крепостната стена. Значи отвънка е било още по-ниско. Не, просто артишното е капано. Ето виж, е, това също е средновекове. Гледай, строени са със средни капа. Калпа работа. Забележи как има. Един ред дебели, един ред тънки. Един ред дебели, един ред тънки. Става значи, просто. Ей до тук ти идват истинския градеж, който е със стълбището. И оттам нататък е вече пълна скръп. Нагоре е достояло. Ма то личи разликата в градежа, бе. А? То личи разликата в градежа. Казвам, че това е затова. Стълбите водят никъде. Виж ли, тук нататък нагоре е имало още нагоре стена. Значи те са античните стълби. Стълбите са към стария градеж, но те са водили към площадката, към куртината. Да. Значи те са загубили средновековието, умението да строят като античността. Не, ей това всичко е било вече засипано. Това е засипано, това е било ниско. Ай. Виж този градеж къде ти идва, това не е от стария градеж, това е ново. Това е средновековие. Ей го срещне, камъни ето е пак средновековие. Това личи античното. Де с този трудно сте кирмитки? По едрото. Тя вече е била съборена. Да. Ай ги домързяло да купаят надолу и... Не, то вече нивото се е дигнало, разбираш ли? Имало е основа. Стигнали са до основата на старата крепост и градят стените нагоре вече. Но ги градят съвсем не по този начин, който са били старите. Нито има пари за тая работа, нито нищо. И населението е намаляло тогава поголовно. Чумни епидемии, зарази, това, нова, мръдкат пилци средновековето. Така ми се струва на мен. Малко е самото античното. Ей, това е входът, сигурно. Входа е, да, това е. Но поне истинския ход е останал. Те личат. Виж колко е високо. Защото е високо? Там би да се закачали с стълби, как ще минат каруци? Или от друго място? Това е било нивото тук, а тук, ама то пък от тук да скачеш надолу ли няма стълба, няма нищо. Вода е имало. Да имало мост нещо. Мост е имало. Мост е било. Мост е имало тук. Подвижен мост. Да, и подвижен мост или дървен, който лесно са пали. На смолен. Палиш и микроволгън. Е, още една бойна. Шкладеш бела стена. Значи стената е продължавала нагоре. Кажи защо така са грозни. И така ще разкажеш, кой знае. Не сега. Но то живе, как ще ви се разкарва от тук от тя време? Да. Едно от тази тормото. Ще да почерпиш една рафия, ще бъде това става въпрос. Да. Това? И гледни уши. Епа, от това е направено минават овците и кучетата да варят да пасят. Въщата стена, ай тези тесните отвори, да премине примерно през този третия човек. Тук да премине куче котка. Двойна стена. Класическа и гръцка стена, тук е порта. Средновекова.
Не, класическа е гръцка. Класическа е, значи, античност. 167 метра дължина на северната стена с запазена височина до 7 метра и 25 см. Майко! 7 метра не е античност. Имало канал за оттичане на дъждовната вода. Его е тука. 0,8 метра е дълъг. Тука. Ето го пише кое какво е. Ама то на гръцки го пише. Всичко това е било за да го предпазят от наводнение от да. Реката. Къде я? Егла. Норден. Дренажната система. Това е дренажната, да, и това ти е дренажната система. Той са дренажни системи, т.е. от тук изтичат водите, както ти казах. Така, алфа, той бета. Той е бета. Какво пише? Термо, тесно. Тесно. Значи, оная врата от елинистичния период и е била на 2 метра над основите. Ага. Значи вратата се е отваряла. Това е елинистичната врата. Значи била е задръщена. Старата врата е била задръщена с буклуци, с пясък, нанос и такива. Може да е прижала и реката да е задръщена. Естествено. Това е идеята, че... Ние го коментирахме да вече. Не мога го пропусна този епизод. Е старата врата, виждаш ли старата врата долу? Трейшън. Старата врата. Помни какво пише. Тракия. Тракийската стена. А, така. Това са тракийски. Тракийските врати. Тукидит, значи това е тракийско долу. Ага. Тракийско. Хеленистичното идва по-късно. Да. На мизериката е хеленистичното. Да. Значи нищо общо няма с елени и с гърци. Няма траки. Нямало траки тук. А, така. Не бе, траки, отдолу е траки. Да, бе. Е огромния, ама гърците казват, че нямало траки тук. Та е имало елени. Ага. Та и казват. Ама не е вярно. Да. Его. Тук след като го пише, че е тракийско, значи това си е тракийско. Де ти кажеш, тук идите ли е писал тук? Да, тук идите, его. Това го пише. Първия град е тракийски. Снимай, снимай. Ето е мраморната кула. Тук е северната порта. Преди малко не разнищвахме, я разглеждахме. Схеми, чертежи, планови скици, отводнителни канали и една чешма до северната порта, съвременна. Обаче е градена с камък от древността. Античен камък. Хай да пием една вода. Голямо налега. Чи студена? Гръцка вода. Амфиполис. Древен античен град. Тракийски. Първият град е бил тракийски. После римски и Византия. Таблото е там, там пише. Тук Едит е писал за него. И че това са зданията на старите железници, която е минавала от тук. Тук е минавала. Значи имало едно време. Тъй, давай напред, казвай на къде.